Jo, zdravíte. Namíráme se na pětě z odkladnice do jezuvír Studena. I 40 km trénujeme. Připravíme 50 km, 45 km trénirovka. Zabít už 100. Vybrachme da opravíme večerta. Потъмно, за да имитираме състезанието. Какво правим, така казах? Току-що минахме Боснак и бягаме към Чуй Петлово. Снимаме. Yeah. 6. Да. Да. Ще ме духа, още малко ще ми духа от пътя. Но, няма страшно. Здравейте! Намирам се на старт-финала на състезанието Витоша 100. И тази вечер ще бъда по трасето с кола. Ще заснемам състезателите и се надявам да бъде интересно за всички. Да. Ехо, помахайте на камерата! Борко? Здрасти, Памка, здрасти, Ладица и Ягово. Оставам вас. Гори Чукари. Да. Помахай. Чукари са много яки. Следи ме с интерес. И ти си много яка. Благодаря. Хайде, почивай. Тялни готови. Това е Сашо Димов, небезизвестния. Здрасти, Саше! Здрасти! Помакай на камерата! Много гадно свети, нали? Че почти нищо не виждам. Саше, посвети и на Сашко. Да го видят как се обува. Хайде сега, помахай на моите фенове! Всички знаете кой е това, нали? Или се представиш? Стига да е! Кирпо съм аз. Нещо, колко не съм се къпал. Какво ще се казвам? Дизела му викат. Ако обичате интервю, пожелаете. Никола, здравей! Здрасти, бе, ти как е? Добре, ти как си? Точно 30 секунди имаме. То се обича, бе, те! И ние, то се! Започваме. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Да, на бдете е, че хората на Ицун са били на Владая. Видяли са
Стефо е минал първи. И следващата група са били Дизела, Сашо Спасов, Иво и Ицу. Се движат заедно. И сега тук седим на Кладница и ги чакаме. Много благодаря за включването. Много моля. И мамо ще ме дават по телевизията. Айде. Чао! Добро темпо, браво! Айде, браво! И да бърше така. Той има обратна гравитация днеска. Само днеска, заради Луната. Сега и само сега. Заради Луната. Защото какво беше? С обратен ход е Луната. С обратен ход е Луната. Да, видах. Можем да коментираме свободно по масовата част от бегачите, тъй като те са по-интересни, по-колоритни. Сега тези отпреде... По-разговорливи. Пък и да ти кажа... Браво! Ето така ми искаме, ето! Пък и да ти кажа и да толкова изборени, че няма сила да реагират. Две пири за вас на Ярмово има! Какво ти да стане? И по една супа. Топла супа, да. Е, те супата, да. Тя е така с усмивка. Браво, пичо, браво. А, така... Какво ни носите? Гъби в гората, открихте ли? Авокадо. Кал. Кал. Кал, вика мене. Не авокадо. Хайде, браво! Не толкова по-агресивно. Браво, браво. Браво. Пана, пани, пана. Лили, Лили. Браво, Лили, браво. Давай! В момента сме на Ярлово и всеки момент очакваме Кирил Николов Дизела да дойде. Той е пръв за момента. И на 20 или 40 секунди след него е Христо Цветков и Цупак Тича. Да. А Стефан спрял ли е, че не му мърда GPS? Да. На чуй. Чуй по-твоя. Да. Малко промяна в обстоятелствата. И чуй Дизела, май се заедно. Ето го. И Цупак Тича. Той вече е първи. Ето това. Давай. Ето ти кадри. Ето го и Дизела. Хайде! Браво! Искаш ли съдействие за нещо? Не, дай ми само шишето. Добре. Да, носи го. Това Иво Атанасов дойде. Голяма лампа извадиха. Да кажеш как ти? Няма ли да продължаш? Няма, ще спирам. Още ти е нещо? Кръка? Не, нищо ми няма физически, просто в тая кала не ми се бяга. Няма смисъл. Малко ме е страх, честно казвам, защото нали, вече имам 4 вадене на рамо за 2 години. Днеска просто петото беше на косъм няколко пъти. И като знам каква кала ще бъде. Но... Ще си заслужава риска. Аз съм го залепил, е. И с тиксо си до някъде. Просто много внимателно трябваше да бягам надолу, понеже беше ужасно кал, ужасно кал. Има някой казва, че тук е най-гадна така. Чакай, си ми е интервюра. Според мен и натам в гората е абсолютно същото. Някой... Тук най-гадното е, че е открито и е спускане бързо надолу. Просто в един момент първо нищо не виждам от тая мъгла. След това стъпвам на някакъв кал и не мога да се пръсна с метри. Ама нещо падна ли? А, това паднах още на 28 км. То това не се брои. Малко ме стяга, ама това е дребна. Ще продължаваш ли? Какво смяташ? Не, няма. Не, спирам. Така ли? Много, много рисково. 30 секунди Дизела мина преди Ицу на Ники, и ти ли спря? Да. Е, що? Защото така ми беше кеф. Събрахме се в една кола, 80 км, лавчета. Това ви е било забавно. Да, да, да. Тази година майсички са спрели. Решихме така да просмислим мнението си към туризма. Като нещо много хубаво. Браво, Роска! Роска, геометрия. Да, да, геометрия. Я пак го кажи, няма бягаш повече. Да, бе. Обещаваш? Какво да обещам? Искам да бягам повече.
сега сме на брезите и Ицо е първи. Чакаме всеки момент дизела. Ето го идва и дизела. Хайде, браво! Да, това е. Няма да сменя. Не иска друго. И гел не иска. Браво, Саше! Спирайте автобуса. Само шишето, нищо друго. Давай, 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 давай. Ето го във Борква. Бързаш, бе. Аз си много чист нещо, бе. Добре, бе, казах, че аз едно. Някой може да ме набара? Да. Кой? Кажи какво искаш. Не бе, отзад кой е следващ. Не бе, няма кой да те набара. Так, какво ти стигна? Не бе. Някой може да ме набара отзад? Евентуално от си, ама не вярвам. Доста зад тебе. Дай ги. И го спря още на Ярово. Дай ги. Или на Фео. Смееш ли маратонките? Колю Райчинов, евентуално. А, доктора? Ма... Е, доктор? Е, той беше доста назад. Стига, бе, той гръмна, бе. Ма, Колю, не, добре си беше. Така, че не му се бяга. Е, той беше. А, отпред не мога да набавя, никога няма. Айде. Там няма шанс. Абе, дизела ма е сгънал, така, че евентуално. Как е сгънал, бе? Колко минути? Но, ето 6:13. Супер! И влизам след чуй петло в гората. 35 минути. И седно съм на гамната кала. Май, не! Че е по-лекичко. Ето се. Ей! И седно съм на гамната кала на студено. Същото. Това проще ще бъде. Кал, лепне, гадно. Много нервен. Не по-нервен. След това, там някакъв манаци, нали? Минахме рекичката. Излезахме на пука през слаб там отгоре и една мъгла. А, поне беше твърдичко, можеше да се бяга, колкото се може, но в един момент, като се махна на глад и като се появи още една по-гадна кала на спускането, и аз ходех на спускането. Защото тия маратонки... Няма какво друго да правиш. Аз съм страхува да не се прибия. Още повече. Още повече. Вече сме на финала. Всеки момент очакваме Ицо да финишира. И най-вероятно ще има и рекорд на трасето. Току-що разбрахме, че дизел е спрял. А Ицо всеки момент ще се покаже. Ето го. Ето да вадам който си трябва да поздравите, да видите ли сте много силно да викате приятели, защото това ще зачава и си имаме нов рекорд, да видите с 100. Ито с 100 върви от задната това да стана първия бяга по-тесен и стоят и да видим. И 10 върхове да видим.
И така, с официален резултат, 8 минути, 7 секунди, 20, 8 минути 7, може да сте 8 часа, 7 минути, 23 секунди. Така е обърка класифицира. Да, да, да. Искам да видя много. Ето това се прави да видя, вече го видяхме. Браво! Не може да се откажа на победител. Браво! Може да е малко кален, но горчиво се пак, горчиво. Сега ще втори си. Втори си. Втори? Да, Дизел си отказа. Кажи честно. Да. Давай, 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 давай. От една тревелекция на колко мина? Кой? От... Не знам. Не съм гледал, нямам часов на телефона. Давай, давай, сега ще. Кой е отказал? Кой? Роси? Не, не, окей беше. Втори, трети сте. Втори. Само втори. Ето сме снимачен екип. Ай, давай, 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 Саше. Как беше тресет? Беше чупа, това беше смърт. И аз така чух. Много. Кажи защо. А после от Ярема, ау, човек, страшно. И Мария Диенев. Надя ли бъде? Надя. И втора Каролината. Един час зад нея, сигурно повече ще стане. Не, аз нямам проблеми с краката, това просто повръщах много. Феновете нещо ще кажете ли? Какво да кажа, аз не вярвах, че ще завърши. Ние не вярвахме, че ще стартираш. А ние си говорихме как трябва да накараме да завършиш. На всяка цена. Любака вика, сега ще е твърдоглав, той не му види си нещо. Ей, това е така. Аз бях обещал, че ще завърши. Ето го и Александър Спасов, който финишира втори. 8 часа и 55 минути. Хайде, Саше! Браво! Браво! И сега ще има рекордьор и победител на 2018 година. Готино ли е като не участваш? Не, по-готино. Вие бяхте тръгнали Каролина, като иде и вика, ужас е, някакъв ужас е, просто хора ужасно. Треперещи.